Здравейте хора, аз съм Rubik's Master BG и днес ще ви науча как да наредите купчето на Рубик по Фридрих метода. Всъщност няма нужда да ви уча как да го наредите по Beginner, затова ще ви науча първа част е крос, т.е. белият кръст или който искате. Единствено първо трябва да чакате малко. Да знаете нотациите. Не само нотациите. Трябва да знаете, че на бялата противоположната е жълтата. На червената противоположната е оранжевата и на синята противоположната е зелена. Така, ето го купчето. Сега първо го разбъркваме естествено. Разбъркваме го тук там. Така, ето купчето е много разбъркано. И сега, чакайте да го разбъркам повечето, няма как да стане. Сериозно ли? Добре, купчето е разбъркано. Трябва да наредите белият кръст. Как ще стане? По много лесен начин. Просто се сещаме за ето тези центрове. Сега виждате, че тук е само празно и виждате само този цвет. За да качи това тук, просто го вдигаме. Така, нека да качи примерно някой от тези, да видим кое ни е на разположение. Добре, зеленото. Зеленото се пада точно след оранжевото. Тоест, както е оранжевата, тук трябва да дойде зеленото. Така че, това го качваме тук. Получаваме ъгълче. Точно правилно ъгълче. Сега, ето, виждаме тук. Знаем, че аз всъщност го обърках. След оранжевата е зеленото. Така че това ще го преместим тук и ще го качим тук. Получихме прав ъгъл. След това трябва да дойде тук, защото знаем, че след зеленото следва червеното. Така, както е тук, това го качваме тук. Много лесен начин, два пъти. Така, остана само едно. Търсим го, ето го. Просто ще направим ето така. И тук ще го качим. Готово. Кръстът е нареден. Същото. Зелено, червено, синьо, оранжево. След това просто всяко под съответните си цветове. Така, дами и господа, това беше за днес. Как да наредите кръстът за Фридрих метода. Чао!